Движението е живот. Всеки ден се движим по кривата нагоре и надолу. Градим, рушим, падаме, изправяме се и отново продължаваме, но никога не оставаме статични. Движението е път. Пътят, който ни води към изпълнението на мечтите ни. Това, което искаме най-съкровено, няма как да бъде постигнато без движение. Движението е енергия. Енергията, която ни е нужна, за да бъдем по-силни пред предизвикателствата. Движението е избор. Какъв е твоят? Ще последваш ли мечтите си или ще оставиш да бъдеш задминат? Curl Forex Masters Competition. Движението зависи от теб.